Здравейте и добре дошли, аз съм Виктор Динчийски и днес искам да ви покажа една страхотна българска рецепта. Това са именно гювечета с сирене и с домат, или по-познато ястието като сирене по шопски. Той става изключително бързо, изключително лесно, но това не му пречи да е изключително вкусно, така че нека ви покажа как се прави, защото мисля, че си заслужава да го пробвате. Нека да започваме. Както вече ви казах, това е едно доста лесничко ястие, за което не ви трябва почти никаква подготовка. Първото нещо, което трябва да направим, е да си изчистим и нарежем един хубав домат, след което можем да приготвим и останалите продукти. Може да нарежете домата както пожелаете, виждал съм хората да го режат по всякакви различни начини за това ястие, на големи купчета, на цели шайби или както аз ще го направя на полумесеци, така според мен се хапва най-лесно и ястието изглежда най-добре. Лятото вече е към своя край и исках да се възползвам за последен път от хубавите летни домати, като ви покажа рецепта за това ястие. Старая се да правя рецептите си според сезонните продукти, така че да можем заедно да хапваме най-хубавите продукти, които в момента се предлагат на пазара. Мисля, че успях да го направя това лято, като ви показах много рецепти с хубави български летни зеленчуци, като лятната манджа, която приготвихме, или пък вкусното подлютено кьопо, грилованите зеленчуци, хубави салати и много други рецепти, които ако не сте гледали все още, може да разгледате видеята в канала и да си харесате още нещо за хапване. Сега, след като си подготвихме домата, е време да и за другият основен продукт на сиренето по шопски, а именно сиренето. Днес ще използвам малко овче сирене, но разбира се, може да използвате краве или каквото друго сирене ви е вкусно. Ако ви е трудно да си нарежете сиренето без да ви се надроби, просто си намокрите ножа след всеки разрез, по този начин ще ви е доста по-лесно да си отрежете перфектни парчета сирене, но мен просто малко ме мързеше да го правя, но не е чак толкова важно всяко парче да е перфектно. След като си нарежете и сиренето, е време да изкарате гювечетата и да ги намажете обилно с масло, което, за да ви е доста по-лесно, е добре да е на стайна температура. Маслото ще придаде един много приятен аромат на гювечетата, ще създаде страхотно сосче на дъното на съда и благодарение на него продуктите няма да залепнат по стените на гювечетата, така че не пропускайте тази стъпка. Сега идва и забавната част, да си подредим сиренето по шопски, като аз си играя една идея повече с подредбата, за да изглежда хубаво за снимките, но ако нямате време, може да нахвърляте продуктите доста по-набързо, но ако и вие обичате да си играете с храна като мен, сега ще ви покажа как аз правя сиренето по шопски. Първо си слагам два реза на домат на дъното, след което ги подправям с чубрица и ги посолявам, след което върху тях нареждам една-две плочки сирене, което също подправям с чубрица, но този път не слагам сол, а черен пипер, след което повтарям това още веднъж за общо 4 слоя сирене и домати. По този начин съм сигурен, че всички продукти са добре подправени, тъй като доматите са продукт, който има нужда от сол, иначе вкусът му просто не може да блесне и е важно да е добре посолен. За мен това ястие просто няма същият вкус без добро количество чубрица, тя му придава характерният аромат и вкус, а пък всички знаем, че доматите и сиренето се върват ръка за ръка, така че просто няма къде да сбъркате с това ястие, уникален вкус и аромат. Последният слой домати и сирене гледам да го направя малко по-интересен и също време да оставя свободно място в единия край на гювечето, така че след няколко минути печене да можем да ги изкараме от фурната и да чукнем вътре по едно яйце, така че гледайте да си оставите място. Другият характерен продукт за сиренето по шопски е едно люто чушле, което да се подава най-отгоре, това му придава характерният завършен вид, така че аз ще си сложа по една чушка и съм готов. Преди да ги сложа да се пекат на 180 градуса с 10 на минути, ще сложа отгоре и малко масло, там където ще чукне яйцето след малко. Но за сега слагайте ги да се пекат за 10 минути, за да могат да се загреят хубаво гювечетата, а след това ги изкарайте, но внимателно, тъй като този материал задържа топлина изключително добре и може доста неприятно да ви изгори, ако не сте внимателни. Така че без да бързате, след като са добре загряти, оставете ги на плота, отворете ги и чукнете вътре по едно яйчице, след което не забравяйте да си посолите яйцето. Писнало ми е да гледам рецепти, в които един път се соли като за цялата рецепта, а се добавят продукти 5 пъти. Важно е да подправяте ястието всеки път, когато добавяте нещо, тъй като иначе до края ще остане безсолно и безлично. Сега остана само да сготвим яйцето за 10 на минути във фурната, така че слагайте капаците и връщайте гювечетата вътре за още малко. Веднага, щом видите, че бълтъка е сготвен, може да ги вадите. Като ако обичате да жълтъка да е течен, ще трябва да отваряте фурната и да ги поглеждате от време на време, за да може да ги изкарате точно когато трябва, тъй като яйцата се готвят по доста неравномерен начин в гювечета и няма как да ви дам точно време за това. Но моето сирене по шопски е готово и накрая, макар и да не е много традиционно, мисля, че ястието изглежда много по-добре, ако го поръсте с малко ситно нарязан магданоз, точно преди да го сервирате. А аз сядам да обядвам и да си хапна от тези страхотни гювечета и се надявам и вие да отпразнувате края на лятото с това страхотно българско ястие. Приятен апетит от мен и благодаря, че гледахте.
И така, това беше днешната рецепта, надявам се тя да ви е харесала. Съветвам ви да пробвате това ястие, докато все още има хубави летни домати, така че отидете, вземете си малко сиренце, масло, някой друг домат и си направете тези гювечета, да сигурен съм, че ще ви харесат. А ако видеото ви е харесало, както винаги може да дадете по палче нагоре, да се абонирате за канала и разбира се да споделите видеото с вашите приятели. Благодаря ви много, че гледахте и ще се видим отново следващата седмица. Чао, чао за сега!